Oh my god! Då syns det var kvar Arin! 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 Arin, Arin, jag inte znam, brat. Някакъв гейски герой. Буквално ръгата му са гуми, човек. Матоет. А, о, мале, аз написах... Защо написах отгоре Джанго? Аз написах в търсенето на героите Джанго с големи букви. They can pay in gold or blood. No, Parov! ¿Qué tal la caca pesijeta? Pagar con oro o con sangre. O pagan con oro. Fortnite Battle. O pagan con sangre. J'accepte les règlements en pièces d'or. Arañol, voglio virke. Possono pagare con l'oro o con il sangue. Muxumi patidenge. Mogu zapłacić złotem. O, może nie jest od pierwszych chwil głos. Odu za bordo! Aurul sauviaca. Они заплатят золотом или кровью. Много ми е радостно как на стария Райс, е това на гърба ми в момента, дете свитъка, нали? Да. Мяш на лайно с този скин. Тя на този скин мя да се нося някакво тъпо дърво. Еволюция. Чак. Сега виж, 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 като спра и жена си. Тук са клати постоянно. Защото е някакъв плат. Плат, дърво е. Около едно на дърво, еволюция. Гета, насам, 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 към мене! Накарай го да си пусне втора. Ааа! Мастера за тебе! Фак. Как съм джъмпна на мене? Ааа! Гад демет. Ааа, добре, две... Почти мърта, правда. Аха, оп. Не, хичните видях. Добре, аз забирам... Бразара, брара. Не, деца! Мастър е там! Кой е там? Мастър е там. Давай, скачай. Зено! Ааа, I'm the best. То сме умряли? Какво е това, бе? Къде е Зено? Ето ми човек ни угани от тяна, ти му тяна миньона, да ми? Зено, че е тук ти. А, не, той е тук ти. Тук е! Hello there! Okay. Ей, добре! Аз съм слеп, дам. Fucking piece of fucking trash! Няма да избягаш. Ще избягаш. Няма да избягаш. Аз съм почти съвършава маната, пък той си изплю 2 кюта от 80 мана и нищо не взема. Окей. Радам се. Fuck you. Добре, избяга. Къде избяга? Ние ти казахме, че ще избега. Shut the fuck up. Fuck you. Умирам. И аз. Къв ми е рейнджа на кюто, човек? Голям, ама крив. Искам просто да видите в кинзалото колко е смешен тук в иконката. Кинзалото. Е, какво ти става? Защо ето ми е толкова пияно? Какво става? То се афака, ме. Убей го, къде ти афака. Абе, виси да е там, ти сляп ли си, бе? Да. Айде. Айде, тук съм. Айде, давай ми тогава. Айде, взимайте го, искам асис. Аз те. Ще го стакнем, а той гуш продължаваш да го алта. Тимо, Тимо идва, Тимо идва, хелп, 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 хелп. Уаха, лайк. Do I care? No. Има мод след 35 секунди. То се приготвя само за тебе да не ми гампнеш, човек. Да, ходяй се, да ги чисти. Съсо, ем той взима варда. Взима варда. Това беше моя вард, бе хора. Найс.
Am o os. Bă, e dragoșă. E? No, no, no. No flash, no heal, nothing. Aia? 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 Fuck. Aia? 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 Tu prie, bă, are eu, bă. Idvam de, може да си малко по-спокоен. Ти не идва, защото има 30 000 гъби в момента. Maybe. And a spear behind it. Чухме, да. Do you want to unto boo, Mr. Evgeny? Oh shit. Isso aqui é grozny gabi. Vanka. Не. Баю уно реду нещо. Да, знам. Но, местор! То са уардва, па. Аре, Орн! Зорн! Афа, фак, сей то сор. Не, уардва слагат... Стън бе, ретард! Стънни ги бе! My goodness. My heart, my soul. Казвайте, ако се зад бота, що пушкам. Ничего, бой, линдри с гъс. О, защо не знана, бе? Какво? Давай, давай, чисто го, чисто. Нямам трета. Аз имам лут. Еми, да беше казал първо, че имаш лут, за да го чеса. Давай. Еми, не мога. Как ти да е ба? Аз добавай, сам махам подай да бъде. Дай, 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 дай. Някъв... Стой за провеждат, който е... Някъв спениш... И инквизитор. Чак... Ааа, не! Съжалявам да си... да си казал моля. На Славен говорим, а той май не разбра, че говори. Аз се разбрах, че говориш, нали? Защо не каза моля? Искаш ли го? Ми кажи моля. Моля! Моля, ай спри кокошки! Оно! Моля, ай спри кокошки! Какво? Да, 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 би, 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 би. Козе е коз? I don't like to play this. I'm so trash right now. We know, we know. Don't you worry. My name is calling. Разбира се, забрай, взема червено, ти са пусти мърта вече. Забавна игра. Савун! Мастери ти взима буто. Fucking Ruitert. Беше и тук, а те в джунглата ти. Да, взима ти Громпа. Взима ти Громпа. Давайте всички към място. Еми ще умра! Не ме... Кучето ти умря. What the fuck? Тос мастер... Омага, той е 9-4, той е 9-4. Дай ти може си кил. Мале, ако, ако, ако... Добре, умря. О, но. Само още кил, винаги му трябва. Аз колко са опран. Защо съм бой на тощи от тим? Защо постоянно, да, гледам така се опитваш да атакваш, ме не ги оцелваш. Това не аз... Спирам компа, в тези, ако ще играеш, ще пиша. Окей. Нямаш лют? А давай! Кьо! Кьо! Айде! Сао, ама... Как ти ще ми удръж бера, Айфон? Ей, сега знаеш кой ще станеш? Оставя това да си да помогна на някакъв... Да си сгъл, добре! О, фак! Ти ще умреш! Ти ще умреш, да. Дай се... О, но! О, но! Търдън, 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 търдън! Флаше, флаше, флаше! Давай, дай, дай, дай! Дай, дай, дай! Не мога, брат, той е прекалено финат. Ми той е тъп мастър! Виж, какво е тържи, да! Куа, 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 куа!
10% от демича, като си пъща, ти ти нищо не пишеш с турата. Ти толкова траш чемпион, че просто няма. Не, то то му сваля демича от абилитета вече за бъдето, разбрали. Скоро време изобщо нищо мога да му направя. Ти за втора, брат, ти нямаше да рекава, сигурно брат, че направи да може да спускаш втората и да рекаваш. Да. Направо. Май бой. Кластер матч. Скоро време сигурно и втората, брат, ще може да се движиш, като си я пуснал. Да, слушай. Роуд хок ще пише. То съм пушна топа. Ком, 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 ким, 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 ким джинунг. I'm not coming. Много си добър. Та ще има 3000 гъби, където ти отиваш. Е! Майко! Ще вземи буто, ето го гъба! Още не съм дошел. Майко, майко! Фок! То си му пи много, бе! Сега ще покажа малко леджук, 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 леджук. Давай, искам да гледам леджука. Давай. Фак! Ванка Стен! Бягай! Бягай! Виж на дайми присерям кулите. О, шит! О, защо мен? Не само тебе, той уби Иванката. Буквално се изпига на мене. Не можа да дишам от него. Горпочавко. Купя зет, човек. Няма. То се... Но, но, но. Трябва бюд на зони, а после имам зони за 3000. То сме е страх от него. То сме е страх от него. Много. Как си... Как имаш 154 фарм? Бегай, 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 бегай. Аз имам 133. Да, аз имам 67. Не, 61. Си джангуар, не се знае. Ооо! Не, не можеш, не можеш! Ми не, защото и тъпя зет е тука! Хел, хел, ето го хел, удря, хел гадна, нищо му няма. А защо съм умрял толкова ретарднато? Зими го! О, тямо, тямо, всичко живо! Ванка! Не се файпай ретард такъв. What? Това беше в ринджа на Барула. Барула? Тук е Димото. Ей. Там е живота му. Има три гъби, има три гъби. О, Майко! Ванката повиси, че това е! Акуна Мадара! Просто мъда съвет! Ое! Дум. Защо ма лопа отново? Бирай! Не бе, Славене! Чекай, че го изпратих! Ретард. Той ще умре, той ще умре. Винаги мене грозне, зет решил да утни вече. Уу! Ра. Радвам се като цик. Да, аз искам фарм. Радвам се всеки път, когато просто дишам в разстояние на жет. Трябва бутона да се отпани. Да, аз съм дет. Ако бутона не се настави... Добре бе, човек, това е тъпо! Това не можеш! Гледай, гледай, гледай. Това е мастъри. Мастъра, Сафида, като пучи. Мастъри, мастъри. Един грозен редемшън и такова и ги кери. Само ще ги хелва. Ей, сега ще види тя грозен редемшън. Ей, сега ще види тя един редемшън. Йеп, XD. Аре бе, някой! Фако! Къде си? Човек, дето знам! Мета фарме! О, ма грозни лардови насякъде! И габори! Не, не, габората, габората, габората зими! Ха! Ха! Ти му пушка, топ! Come more! You're dumbasses! Не, мах не! Да, имаш един грозен редемшън, мулята ме! И какво правиш, пусна един път редемшана на мастър и вече кериш игрите, окей. Сове, не, не, грешка, грешка. Къде е тази? Парабинг за... Аааа, мастъри нямам W. Тоз мастъри нищо не мога направя. И аз нищо не мога направя. Къде? Тука нямаш гъба! Давайте, давайте, давайте! Ами, идвам... Лаку нама дада! Ико сега, Ико? А, Ико? Ико? Да, честно, канам да се чуя ако да вземам, значи. Да взема лимана, да не ми свърша, не. Magic Crystal с една гава ме остана на 5 кръв, не. Знаеш, я бил до 6-я Magic Crystal и взема армор. Знаеш, я фърля и те 100 хиляди кола. Нееее, добре, давах ми безплатно бухи. Ох, как можа да си мисли шулта? Едва Ванка! Ванка, чакай, лъка мене, лъка мене! Аз се скепнах, ми. А.
Eva, ca mine! Umaiwa. Da, Zeta e bucvalno, Zeta e bucvalno. Zeta zima buturet. Казах Zeta zima ret. Asta може би знаеш. Fuck you! Нямам фаш. Тимуку, Тимуку. Fuck. Но Габу, Габу, Габу. Сега ще дойди към нас, бягай. Oh shit. Oh god damn it. Fucking. Не, сега ще има Master Root ши към нас. Не, сега ще има, е сега ще има шибаната сона да та утне и мама. Ко стана бе? Варда някой. Чакай. Ищи си Варда, you fucking dumbass. А, да, добре, добре. Това е окей. Това е окей, не знаеш. Мичо, Мичогури Гару. Какво правите бе? What are you doing, motherfuckers? Саш на лута, шо бе? Не, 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 назад, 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 че мене ма няма. Айде. Не, не, не. Борна, лутна и не. Не, не, бягайте, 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 инди. Ако не играеш... Убийте ла! Дари го бе, бра. А! Рейндж герой си. Стърнате, давай пребийте го, бийте го, бе! Найс. Давай пребийте го, бийте го, бе! Аз съм да без. Да, добре брат, добре брат, добре, добре, ретарна Торн. Давай Ванка, ти си. Оу, не. Що спаш? Какъв е що спаш? Какъв беше то спаш? То ще еше ама убийсен от... Буквално да то спаш беше... Здравейте хора от земята. Човек, фармя моля да... Гей. Гурката гей. Гей женски рот. HD play. HD гей. Арбе Орн. Fucking hell! Не, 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 дайте да рендър. Дайте, дайте, няма, няма, няма какво да направим Орна, не бой си оцели третата. Гей, ко става? Holy shit, holy shit. Holy shit, Ванка ти си. Ванка, бегай, Ванка! Какво? Ари Керто ни юзе се, ребо. Няу, няу. Ари Керто че ни юзе се. Да, Славен. Славен влиза в ко... в... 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 милерич на маста. Да ще ви чуя, че... Фот брата, почвам гумбиря с... Сериозно ли ще енднат? Тоска, кому имаш ищи на мастера човек, че такова? What a branded XD. Ихи, какво е това? Да, не, не, нищо има направиш. Грозният адия бъв на сона, човек. God damn it.